Здравейте, приятели! Това е четвъртият брой на извърча за месец декември. И последният за 2014 година. Днешната ни среща ще премине под знака на очакването. Очакването на нова година. Но до нейното идване има още няколко дни. Така че колкото и да сме нетърпеливи, ще трябва да почакаме. А нищо не помага по-добре в чакането от песните и танците. Ето защо и от двете днес ще има изобилие в извърче. Беше само първата песен за днес. Обещахме ви много, затова няма какво да се бавим. Музикалният старт вече е даден. И няма на света сила, която може да ни спре. Продължаваме с изпълнението на следващите ни участници за днес. Те са на момичетата от 74-то соло, Гоце Делчев, град София. Те са едни от големите победители в 4-тия световен шампионат по фолклор World Folk. Добра среща и тук в град Свети Влас, където отново постигнахте голям успех. Вие сте първият състав, който е номиниран за голямата награда на шампионата. Как приемате това отличие? Отново късмета е на наша страна и сме много доволни от изпълнението.
от своето изпълнение и сме щастливи и благодарим за тези невероятни награди, които получаваме от таланта на децата, от тяхното умение да пеят, да правят това, което са правили нашите деди, майки и най-най-най гласовитите българки в миналото. Ние това искам, да продължиме традицията, да направим шопската песен харесвана от най-младото поколение. Това е нашето старание и го правим. Мисля, че в нашето училище се постига, защото много, много от приятелите нашите изпълнители идват от нашите репетиции и искат да бъдат в нашия състав. Затова благодаря, благодаря на цялата фолклорна формация от Извора при 74-то, а също така благодаря и на ръководството, което много ни подкрепя. Отново благодаря. Какво е този състав за училището? Аз ще почна от това. Късмета си е късмет, както казва госпожа Чорбаджийска, но късмета е нещо, което е субективно. А обективността е друга. 74-то село Гоце Делчев е едно необикновено училище. И то е необикновено заради талантливите ученици и заради амбициозните учители. Такава каквато е госпожа Чорбаджийска. Притеснявах се дали ще спечелим, но не бих казала, че не очаквах тази награда. Така че съм изключително развълнувана и доволна. Честито, обичам ви, гордея се с вас! Ученици за първи път бяха на националния шампионат в Велико Търново. Там те спечелиха голямата награда Златен Орфей и Златен медал. На следващата година отидахме на Балканския шампионат Жива вода в Хисаря. Там спечелихме гран-при, там получихме 1000 евро награда, с която ние успяхме това, което искахме, да направим съпроводите на тези песни, които изпълняваме и да дойдем на световния шампионат. И ето, че и тук се получава нещо много хубаво, много радостно за всички ни. Отново златен медал и златен орфей. Впечатление от шампионата, имахте възможност да наблюдавате и други състави, и български, и чуждестранни? Да, снощи на гала концерта бяхме и успяхме да видим и чуждите състави, и нашите. Просто на ниво беше всичко. Мая да бегая, Митре леди, и Митре и
декември. Отново ви напомняме това, защото крайният срок за отговори наближава. Чуйте загадката и побързайте с отговора. На стръмен баир, гъста гора, под гората, гола поляна. Под полянката, две езера, две падини се гушат на сянка. Под езерата, скала куха, през която вятър духа. А под скалата, една пещера. Що е то? Остава съвсем малко време за изпращане на отговори. За да се свържете с нас, трябва да имате адреса, телефонът или имейлът на предаването. Адресът е град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване Изворче. Телефонът на предаването е 062 62 34 64. Имейл izvorcheto@abv.bg. Крайният срок е до краят на месец декември.
следващите минути са специално за представянето на един много интересен полски състав. Неговото име е Зава Терник. И от град Лесница. Ансамбълът включва деца на различна възраст, които изпълняват традиционни песни и танци и старинни детски игри. Гледайте и се забавлявайте! Thank you.
Огромно се чешиме, че здобилихме Златого Орфеуша. Много сме щастливи, че завоювахме Златния Орфей. Много сме доволни от фестивала, от групите, които видяхме. Ходихме и на плаж. Доволни сме. Истината ли казва? Ансамбъл за ватерник е създаден преди много години. Пресъздаваме автентичен фолклор от областта Буковина Татразанска. Това са традициите на нашите бащи и дядовци. Пеем, танцуваме и изпълняваме игри така, както е било в старо време. Внимаваме да се придържаме към автентичното, към най-старото. То е ценно и нашите деца знаят това и го показват на сцената. Всички песни, танци и забавни игри изпълняваме в подходяща атмосфера и с подходящ реквизит от полското село. И при костюмите спазваме традицията. Отделните части са... Традиционни горсети, спудници, пряте, кирпце на ногах, портки сукняне, опаски с кожана, капелуша, спинки. Това е финалът на днешната ни среща, приятели. Пожелавам ви весело посрещане на новата година. Както всяка година, така и тази, ще ви пожелаем да получите много-много подаръци. Забавлявайте се и бъдете с близките си хора. А Изворче може да гледате следващата седмица, когато вече ще е 2015 година. До тогава!